това решение на протеста сме и дойдоха наистина много хора. Не може да произведе необходимия ефект, защото това решение е половичато. Не може общинските съветници да се това решение. На протеста сме и дойдоха наистина много хора. Не може да произведе необходимия ефект, защото това решение е половичато. Не може общинските съветници да се искаха да ни разколебаят и продължават да искат да ни разколебаят. Имаше хора, които ми се оплакаха, че са били заплашвани, че ще ги уволнят, ако дойдат на протеста. Това е ужасно нещо, разбира се, противозаконно. Нямат право да уволняват който и да е, който упражнява правото си на мирен протест. Мирният протест е право на всеки гражданин и е гарантиран от законите на Република България. В началото на нашия протест тук дойдоха едни хора от махала Костур, които ме помолиха да прочета едно тяхно писмо. Ето виждате го, написали са го с химикал, с главни букви ЗОВ за помощ. От инициативния комитет на махала Костур или Инденци. Чета го. Животът в махалата е непоносим. Водата е негодна за пиене. Водоемът е пълен с мръсотии и жаби. Ежедневно се задръстват, спират. Крановете с буклуци и малки жаби. Изгоряха ни електроуредите, перални, нагреватели и други. Районът е пожароопасен. Всяка година има пожари. Вместо да има противопожарни кранове, ни глобяват, пишат ни актове за нерегламентирано напояване на дворните места. Навсякъде е стърнища и сухи треви при 42 градуса. Възможни са пожари. Във всеки двор имаше извор на вода. Животът беше прекрасен, кипеше задружен живот. В махалата имаше над 30 семейства, а сега са само 2-3. Къщите се разпадат. Вместо да подобряват условията на живот, ръководството на ВиК Благоевград съсипва живота на махалата. Хората от тия 2-3 къщи са с телк документи. След години няма да има жив човек в нашата махала. Всичко ще запустее. Моля ви, помогнете! Това е зова за помощ на тези хора, на тези 2-3 къщи, които молят за вода, молят за помощ.